so hard. Ooh, Lord, trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God. Ooh, Lord, Да си ефирното време, като не мекс. trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know. Все едно е или да... Ой! Бега, бе! Бега, бе! Айде, май си чилваме то, бонус! Айде, гледаме нещо, най-после от тази уиздом да видя. Това връзва после... Кастрона ще го вържиш ли? Вържи кастрона улево. Абе! Това да не ексовете да са повече. Да са само големи. Не има и малки, просто това е хубав бонус. Така, кастрони и шлемове. Един шлем ли не достигна? Това не достигнаха. Да, тая го иска. Просто да не дава празни. Али... Без празни, бе. Без празни. This is Ibiza Global Classics. Без празни или ретригър. Зелените некси. Тия боровинковите. Така. Свитъци после кастрон. И това става. Свитъци. Тева. Една. Червени, една бройка червена. Тия дудите ги върза. Вързваме свитъци много. Добре, колко е това? 4. Дай пак беритата, така. Ой! Това е добре. Тия сините. Това е боровинка, няма да е дуди. 1 евро писава. Ай! 2000x! Ага, ясно. Спаси ги, бе! Гледай, бе! Това всеки път колеква по 1000 и кусор рекс! Спасявай ги! Спаси ги пак! Спаси ги, бе! Бе, да те заеба, мабо! 2 евра! Добре. Екстра. I like it.
Ако беше спасило сега Ако все още не сте влезли в Discord сървъра ни, там ви чакат 250 чакалъка, фърлете име на око. Кой макса? Сигурно е 20 000 тук. Ще има го изкъртина. Искаме мръсен динамит. Динамит с 4 е GG, ако фърли при екса, при колекта. Сега добавикам на Мишо надника. Това не съм го чул. Не съм го прочел нищо него. 75 екс. 75к. Същия филм имаме сега. Въпросът е колко ще го държи. Да, има 50-ки некви. Аре, дръж. Дръж, искам всека вратка, така, всека вратка да фърга да спасява. Още... Мисля, че вече сме окей. Сега няма как да я губеш това. Минимум е да изпие, ако държи. Ако нали не държи, де. Последна вратка, спаси го. Спаси го за последна. Спаси го. Не. Ай! Ексхол! Какво прави Ексхол? Какво прави Ексхол? Какво прави Ексхол? 3 пъти врати ме на сигурно ли? Абе, как продължаваме? Давай символи. Давай символи, не ме интересува друго. Давай символи. Даде ги! Това поне 5 евра! В момента е 5 евра. Айде, още веднъж! Айде, бе! 6 е вече! Минимум 7 евра. GG, нема как да не е макс това. Да, макс е. Нема шанс да не е макс. То да всека да ги прибира по 1000 пъти. Е, това е. Не е макса. Искам вие къгърми. Айде бе. Бегета, избихме го. Нема шанс да не оправим уейджери да не сме на... Мишо! Оправено е. Дай, цини! Браво! Уни! Браво! Нещо бе! Цини! Принцеската етка! Принцесата! Не мога да дава тя! Не мога да дава ли бе? Последна вратка. Поне е премиум. Това трябва да е... Това не е ли 1К? 1К трябва да е поне. $500.
Защо е толкова голем скока и разликата в топ и такова? Скам е през 90% от времето. Ако даде 5 ранно, не е винаги скам. Айде 300 евро. Сега да фанем ретригър, казвам. Мали мулти е взет ли? Добре, да се надяваме никой да не се бута. Опа! Празно. Йорданеско, здрасти на тебе. Клинче. Аз освен плик станах и клин. Последна вратка е, натрупай нещо. Така. Лилави, много грозде. Бонус за 300, върна 50. Шет. Айде пак почваме. Сините сега не ги режи. Браво. Сини. Браво. Грозде или червени много. Браво, бе! Дръж това хубава първа вратка. Браво! Зелени. Това може да е макс. А колко е макс сега? 3К? Би трябвало да е макс. Това няма шанс да не е. Нема шанс да не е макс. То всека вратка е макс мултита. Не, да не съм го ручасал. Браво. Жълто. Браво. Мечета. Браво. Дръж. Браво. Още малко. Втори макс на купен бонус. Аре бе. Айде, не ти стигна. Малко банани нещо бе. Зелени, още 2 зелени е макса. Максе. Айде бе, 3К. 6000 макс. По някакъв начин да се варат. В случая не ти искат верификация, за да го вземеш. Това нормално да ти искат депозит после. Нищо не си загубил, нали? Не си вкарвал, не си такова. Затваряй сайта и това е. Все едно, голема работа. Няма нужда да се досваме за щуроти. Его, 2 гамби. Не ме кеф играм тази игра, ама... Има ли 4 попадения, сме на макс множител сега. Гледай я! Здрасти, спартанец. Сега. Вампито. Или дискетът ми. Това ретригър колко вратки е? Много добре. Честит билет, Пешо, ще ти стискам палци. Котките минават. Асо! Щеше да има 2 лауда, ти нормален ли си? Скоро очакваме ли? Имаме готов клип с 850-ката Q8 пристигна, не знам друго какво. Това плати 1000 евро, бе!
Още един ретригър! Ей! Не. Колко е макса? Къде е макса? 5000X, 2K. Дай го той и приключваме курса. 2K макса. Втори макс ли? Той ретригър дига левела! Значи втори макс на стрима. Ако не се изложи, да е. Опа. Не е това. Shit. Аре бе. Асо? Ти! Това си прави пишки сазе! Али за 19! Пише ма го макс. Втори макс на стрима, изобщо от тия 19 евро стек без тек се тая. Дай тука за врътки, бе, дай за врътки, бе. Айде врътки! Ей, 200 евро! Бре! И врътки! Айде една оттех да е с нещо. Една оттех. 2X. Нищо няма то 2X. Аре бе, една оттех бе. Уния фичери, къде нещо замъгля и почва да бегат биволиците. 2X пак. Аре бе, една оттех да нещо бе. Гледай! Ой, пари! Пари бе! Yes! Обратно в играта! Ето го! Бе, две лепоти това, бе! Спасението. Колко ни трябва? Али! Живо е, бе! Дай, бе! Аре, бе, лаут, бе! Пари, дай, бе! Аре, бе, това трябва да е поне 600. What the fuck? Това са попове даже. Това са на 20 цента между другото. На 20 цента, брат, това да... Мали. Аз знаеш ли тази игра? Аз се стикна тая, като съм гонил по едно време челенджи, на същия фичър, ама на единичката имам 30 000 X на 20 цента. Това е криза, брат. Дружба! Дружба, няма премиум! Пак! За пари? Всека врътка може да е последна. Търканяк. И Макс. Али. Колко е макса на това, бе? Това следващото е 600X, бе, бате. Те се скачат много прогресивно. Да. Аз не ги знам какви символите. Мали! Пак нема премиум, бе! Пак това всека врътка на по 20 стинки, по 200, бе! Мац! Майка ти шеба. Брат, ти си от... Това е 9000X, 9300X. Да, бе, ма! What the fuck? Затвори до края. Така, до края. Браво!
И прехвърлихме стейдж 6 врътки. Мали същия стейдж, няма как го не фанем. Тук ми е много интересно, ако стигнем до края, какво става. Окей. 2 е много добре, като имам 6. Не знам дали е добре, че не дава печалби сега. Браво, още едно. Бил улицата. Затвори левела. Искаме тук на първия рил, че са малко. Малят ми яко. 5 врътки 4. Кой беше втория? Лъки Лагон. Тук искаме динамит, който да... Даже не знам и за какво ни е динамит. То трябва ни колект първо. Абе, тук ни трябваше динамит. Не давай празни. Мали! Абе, букук! Без празни, бе! Не! Мамо! Без празни, бе! Не! Гледай го, бе! Бати! Мамо, живи сме! О, това е ненормално си! Майко! Не! Майко, защо ги изпущаш? Всеки път до края ли ще ме дразниш, бе? Не! Мамо! Екско е Максуин. 1000. Всека една врътка е по 120 евро. Съживи го. Задръж го. Така. Всека врътка е по 120 евро. Дръж ги. Майко. Мамо. Дръж ги, бе. Дръж. Дръж, бе! Дръж. Не ме интересува, бе. Давай ги, бе. Колекта е Максуин. Където я го даде? Пак го последна ли, бе? Али? Това е много добре. 3000 екс. Айде 1.8. Мамо! Вали! Опа! Един билет е между 250 и 1000 точки, зависи за какво е. Това му плати много, само не чолквай. Майко, Макс мечета на 128x. Бали, продължава. Грозде. Нищо. Има пари. Нема говориш заедно, че там бачкам. Както глух. Тия слушалки не са имали 3D или как се води там. Не са имали триизмерно озвучаване. Та де факто глух да бех по-добре щеше да е. Аз ги чувам от другата страна. Нема за къде сме се разбързали, правилно. Само CS2 ли играше? Не бе, аз лупам уръфа. И ми са майтапи Мишо, като му каза, че лупам лига да си почивам, да си почина малко. Сараунда беше... Толкова яко съм... Ой!
Обикаляйте я... Гледай! Бабо! Това ако беше обикаляло още малко, какво ставаше, бе? Цай 4 бона! Абе, това едно минаване от тука го правиш 8, примерно 16-32. На, гледай какво става. Добре. В рамките на две нолимитски игри сме на 8К. След стрима ме кикпа... намали си малко микрофон и издъни ми колоните. Ама ти адекватен ли си, бе? Ти си намали просто колоните тогава, като аз съм ти шумен. Мен микрофона ми е винаги на 100% и не шава от него. Не само просто играеш, аз обиколих всичките провайдери. Започнах с Amuset, минахме през Pragmatic, Hacksaw завършиме и сега сме на No Limit. Ако имаше син тука. Не то го избише му още. Аре бе. Браво. Червено. Ай. Къде липсва Сото? Тука ли? Ай, той другото мръдна. Добре. Тругрид. Дай на хората оферта 2 специална 1000 бонус на боназата. Мишо! Не знам дали искам да ходя на боназата. То ме е лесно да предложа голем бонус, ама. Абе, я го дай. Така, сега движи я по тоя. Дай, движи бе, движи. Движи бе! Движи бе, така, движи бе! Движи бе! Абе, що пише 3000 там, бе? Не, това ще е най-голем булшит, ако никой не мине оттам или спрат да ход. Ходи, бе! Бе, от тука, това е нереално. Шит символи мина 3 пъти върху лауда. Та бързо свет. Wild. Пак имаме топ символа много пъти. Браво! Не знаех, че тук изобщо може да даде да отваря. Не давай. Сега вече може. Тайни. Бутилки. Така. Това трябва да плати. Back in the game, обратно. Приключи. Човек само ни сваля и ни дига.
Не! Айде бе, дай я! Човек не му... Не мога просто това нещо да се случва, бе. Щеше да е 30... Ако даде още 800 да са 4К, приключвам. Това е мизерия пълна. Бах ти тъмбъла, човек! 40 лева тъмбъл на 2 лева за лок. Това къде го има? Близо Максуин щеше да, ако я беше фърлило. Щеше да ми е най-големия екс на бонанзата. Дай още 800 и да гаса 0 на 0. Имаме 2 уейджера да правим, мога оттама да дръпнеме. Екс. Къвто ще да е. Айде бе! Три линии има ли поне? 6 линии! Добре. Сега имаме опцията дали да прибереме 3 олафа. 2 олафа. 2 олафа. Майко, това минимални риби и то да ги нема и да са двойни сигурни. Ола! 2 двойни сигурни. 2 олафа. Два олафа. Един олаф. Един олаф. Един. Тука няма шанс тази голема риба. Еса, олаф. Един. О! Майко. Имаме вече 2x. 3 олафа. 3 олафа. Мерси за 10 вратки. 3 олафа. Това щеше да е 800 лева. Това ще е 300, ако го фанеме. Даже е повече от 300. 450. 2 олафа. Удивителна билет в чата. 2 олафа. Дебел е 1000 лева. 6 лева. 6. Много пари са да разке... Как се участва? Ами... По принцип сега си тайм-аутната нема можеш. Защо го спамиш 50 000 пъти като ивен? Ай го бе! 9 лева! Айде! О, мамо! О, веднага след то бонус пускам тега не играме само с печалби. 2 риби вече тройни гарантирани. Евелина, има го в български, нали? В български сме в момента. Умре си. Аре. Аааа! 1000. Даже 1400. Добре, само за секунда. Ще за 6 или ще върта, че да изхарча 1,6, няма голема разлика. Зелени или... И това върши работа също. Тука Squares. Браво! Мамо, его бе! Аз ти казах, няма значение какво ще правя. Топ символ ли е? Май, дори не е и топ символ. Аз ти казах, че няма значение. Той изведнъж ще си ги върне.
Пак казвам, 3К, които сме почнали, вече сме ги изтеглили. Та де факто играем само с горница.